Днес те изпуснах, ама мини ми пак утре. Аре бе, аде бе, излизай, аре. Той ще ми каже на мен да пуша или да не пуша. Смокинг or no smoking? Аре, вземай. Ей, като това ми е офиса, бе. Мога да пуша, мога да не пуша. Трима японци, 100 кинта да не мога да се берат, бе. И изтиснати в очите тия, бе. Е, Александър Невски. Е, там, да. Колега Александър Невски. Да. ちょっと。ポリス、ポリス。こんにちは。こんにちは。こんにちは。Дела знам кой ви чува, това е държавна тайна. Айде. Sorry. Do you speak English? English. Yes. Yes. Ама сега не съм на работа. Айде. Чуто, おじさん、おじさん。どうも。ちょっと、お願いしますよ。どうもね。あれ。Please help! ねえ、help! クルチマ! クルチマ! ペポ! クルチマ? おお、スターシー! スラス! ねえ。Той си бил на работа във виетнамските общежития. Не са виетнамци, чужденци са. Конничуа. О, конничуа! Японци, бе! Конничуа! Много го море японския. Два пъти съм почвал шугун. А? Нихонго. Кой? Вакаримаска. Вакаримаска. А, вакаримаска, бе! Тук имаме и маски и всичко. Кой е из сента? Център? Сента. Тук, бе! Широк център. Тук. Да? Да, широк център, как? Квартала на изгряващото слънце. Тука. А, така. Sunrise Махала. Тука. Тука, при нас. Да. Абе, я по едно секе. Ай, Пепо, страшен си бе. А? This is Bulgarian sake. Саке? Да. Handmade from Janka. Джанке. Джибри. Джибри, бе! Джибри? Джибър! Мачкаш? Мачкаш, кап! Айде, 5 евро са кето! До сру коле. Айде! Здраве! На здраве! Чакай! Има и мезе! Оп! Фрути ди маре! Литъл змиорка! Змиор! Литъл! Змиор е... Мими изда! Ааа, Мими! Змиорката Мими и Пенка! Опа! Айде на здраве! Извинете, тук ли живее Величко Драмбозов? О, това пък неговото е един живот. Сега ще му го развеселим. 12-ти е вляво. Да.
Благодаря. Приятна веселбица. Не, че ми е работа да разбирам японски, но тази сутрин трима туристи бяха измамени от някакъв таксиджия, изтоварени точно пред нашия вход. Ох, нас обаче ни сполетя нещо още по-страшно. Съдия-изпълнител влезе в къщи. Значи, гоблени, три броя. Не! Тие гоблени са безценни. Добре, значи, гоблени 0 лева, рамки 0 лева. Мародери! Така, за да покрием дълга ви, ще трябва да ви секвестираме... Да, хладилника. О, само хладилника не! Само хладилника не. И телевизор. Само през трупа ми! Не, взимайте ги тогава! Не, Величко, кажи нещо, бе! Ти ни нахрени своите кредити! Ела, бе! Не, ела, кажи нещо! Тук много работим. В България. Много се работи. Понеделник, вторник, сряда. Що снимаш? А? Това е стара семейна рецепта. Я дай фотоапарата тук. Дай фото. Абе, момче. Дай фотоапарата. Къде му е лентата? А? Лента, лента. Лента, а? Старши! Тия ще имат без ленти, бе. Е, това беше. Колега. Всичко хубаво. До скоро. Приятен ден. Ами вземете и мен. Аз вървя с телевизора. Величко, кажи нещо, бе. Скрих малкия телевизор. О, Господа, те поживи. Къде? В хладилника. Боже! Така, три неща, които трябваше да свърша до края на годината. Да си намеря нова работа. Да. Да ме дават по телевизията. Да, два пъти. Да спя с някого в скоби Жоро. Ало, Гоше? Какви са ти плановете до края на годината? Ей, не. Пенсионер без телевизор е като супер топчета без топчета. Да, бе, да. Като риба без колело. Ти си виновна. Ти и твоите гирички. Заради теб Величко затъна. Аз не харча по 200 лева на месец за лекарства, а? Ако не пиеш лекарства, ние с Величко щяхме да сме си добре. Какви лекарства, ма? Аз съм млад човек. О, ти всички ще ни надживееш, да? Я не се заяждай. Кой се заяжда? Ти млъкни. Се заяждаш. Няма да млъкна. Върти се педали. Величко, Величко, ела тука. Ела тука. Величко, върни ми телевизора, бе, мама. Затова ли съм те раждала? Ти мене само за секс ме използваш. Как може най-бързия сперматозит на баща ти да се окаже пълен дебил? Стига, бе, Мими. Спокойно, аз имам чувство за дълг. О, да! С 40% лихва. Се оправим някак си. Се оправим. Ти си по-голям балме и от японците, дето се домъкнаха сутринта. Ти японци? Ей, такива загубени. Долу са в кръчмата. Да, да. Ела, ла, после, ела. Знаех си, че този ден ще дойде. Ти можеш да си тръгнеш от Камбоджа. Но Камбоджа от тебе никога. Ей! Е, това е нашия домоуправител. Домоуправител? Величко! Шогун! Шогун, шогун, ама без телевизор. Величко, шогун, японци. Японци, шогун. Сяй, айде. Що ще ти японци в надежда, бе? Абе, старшото ги намери някъде навън. Now, we are
Travel in Bulgaria. Travel, travel, travel. Travel in Bulgaria. Туристическа обиколка на България 600 евро на човек. 6? Шиги екскурзоводите 600 евро, бе. Не де, бе. Не де псух пред чужденците. Всичко е наред. Те пък я не разбират, виж ги. След стоичко всичко разбират. No problem, no problem. Шогун ще ви разведе. Разходка, разходка. Обиколка. Тур, тур. Тур, бе. Айде. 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 И после тука. После тука. Да, да, да. Център. Център широк. Шоу, шоу. Чао, шоу. Чао. Чао. Айде. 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 Капке! Взеха ми живота! Взеха ми телевизорите! И двата! Е, сега как ще си догледам сериала? За кога да идвам чак до Люлин, ма? Сериала започва след 5 минути. Какво, какво? Добре. Пускай. Ей. Ти питаха ли за мене? Не. Питаха за Александър Невски. Това ми беше партизанското име в Камбоджа. Значи, тия червените кхмери са дошли за мене. Това са японци, бе, Джамбас. Тия мръсници са ми изпратили елитни камбоджански девственици. Не, бе, кво се плашиш от тия жени, бе? Девствената червена кхмера. Не знаете ли? Тя е по-опасна от бомбираш буркан, бе. Стига. Да. Сипи ми две водки, че да се маскирам. А да, аз като удара няколко водки и ставам друг човек. Виждали сме те. Въпреки, че моята вяра не ми позволява да... Ти мюсюлманин ли си? Не, бе, вяра се казва жена ми, бе, верочка. А, бе, джамбас, бе, значи, бе. Дай на мен една, нали не съм на работа? Се... Кажи пак за... Значи червената хмера... А? Но най-тъжното било, че рубинята отхвърлила любовта на своя принц. Капке, усили звука на телевизора! Тя предпочела да дари любовта си на друг, на някакъв непознат. Какво си мислила тя? Защо отхвърлила любовта на своя принц? Не мога да повярвам. Кажи... И аз не мога. Ох, тук къде ме докараха? Имам два апартамента, а нямам нито един телевизор. Това правителство изобщо не мисли за пенсионерите. Край. Продавам двустайния. Александър Невски. Ура? Кука? Ест, ест. Александър Невски. Ест. Биг, биг. Но, Александър Невски. And this is крипта. Крипта, you must see. See крипта. Is good. Крипта? Крипта, най? Умрял. Hello? Hello, hello. А, цура гайда, цура гайда. Hello, hello. Кити ми коле. Where are you? Александър Невски. Как Александър Невски? Stay there, I'm coming. Ага. Крипта има. Let's see the crypt. Yes. Okay. Ортодоксал. Кво е, мама? Кво има? Тайна. А? Знаеш колко ме интересува? Оф, къде вземеш да досаждаш, значи... Добре ще ти кажа. Ми... До вечера ще го направя.
Кое? Е, не се ли сещаш? До вечера ще ми откъснат цветето. Ми крайно време беше. Знаеш как ми загрозява балкона? Няма, Гергано, до вечера ще ставам жена. Ти до сега мъж ли беше, ма? Ми що не каза по-рано? Абе, ти луда ли си да продаваш апартамента? Бе, че той си е мой. Абе, чакай още няколко години, дай. 2-3. Освен това, трябва да си догледам сериала. Да, нали ти казах? В старческия имат телевизори. Кикима. Поне внимавай какво пишеш. Тия пари ни трябват. И какво? Ще правим първата копка, а? Кой изтегли къста клечка, ма? А, не го познаваш. А, със сигурност аз познавам само хора с кус. Не бе, важното е ти да го познаваш. И аз стани да те видя. Стани, стани. Стани. Той сляп ли е, бе? А, не. Не можеш да отиш така. Трябва да ти дам някой от моите дрехи. Но в това няма да влезеш. Полу не. Абсурд. Това ще ти е малко на циците. По-големи са ти от моите сега. Какво да правим? Бррр, дръж. Червено. Така. И? Леопардиньо. Муцка! Напроща разчекни. Господи. Продавам двустаен. Тристаен. Коридора също се брои за стая. В квартал Надежда. Комуникативен район. Обзаведен Победа се. Не, в ретро барок. Така. С гледка към Витоша. Да каква Витоша, бе? На 5 часа от морето. Я направо пиши блок на три морета. Алуминиева дограма. Алуминиева златна. Ново строителство с интелигентни съседи. Кам-кам. This is уредник of the crypt, Big Boss. Коничуа. Коничуа. Welcome to the Рилски манастир. Александър Невски. Александър Невски. Александър... Също. Александър... Ако обърнете глави надясно, ще видите мощите на свети Иван Рилски. Фото. Ако обърнете глави наляво, ще видите Микеланджело в синия му период. И малко от кафевия. Фото. Ако обърнете глави нагоре, не обръщайте ново фото. Не съм го измазал. No photo, no. Silence, please. Yes. Thank you. Like a virgin. Tomorrow, very first time. Oh! Like. Елате. Come. Касичката на Орфей. Оп. Според легендата, който пусне монета вътре, го очаква дълъг. Вечен живот. For eternal life. Айде сме живи и здрави. Алелуя. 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 Големи скрънзиве. And this is Bulgarian geisha. Фото. Фото. Айде сега. Тука, да. Айде са. Опа, йо-йо-йо. А? Уисан, йо-йо. Бехана, almost. Е? Айде, уисан ята е? Да, да, уисан. Уисан, уисан, уисан. Уисан, уисан, уисан. Арома. Арома терапия с кисело зеле. Уу, гуд. Арома. А?
Кеби джус. А, кебез джус. Кеби джус, дава крила. И игъл флай, флай. Да, да, да. Yes. Let me show you тути фрути. Тути фрути, $20 сувенир. Сувенир. $20. $20? Yes. Too expensive. Expensive, but bio. Nature. Good. Bio? Nature. I show you Bulgarian amphora from Black Sea. Amphora? Very expensive, amphora. Yes. Нямаме. Не си ме виждал. No, don't touch. This is very expensive. Антика. Айде да ви воля сега на белогречишките скрали, да видите къде сме ги наплескали. Разкопки. Тие камбоджанци ще ми играят немци в тила, ама не са познали. Мадарски конник. This is the view of here. О, полковник. Ти ли си бе? Ами, аз съм ли, кой да е? Японци, джамбас. Японци. Японци дръжки. Знае си, че няма да ми простят. За какво бе, полковник? Абе, дълга история. Ако ти кажа, трябва да те убие. Залегни! Вековна мура, Рила. Кам, you must see. Айде, хир. Айде, че то не остана, какво ви показваме тук. Дого, сега ще ви покажем това. Айде, бе! Иди, хвайте! Айде, така, много умашили, умашили. Служу ти! А? Его? Хвайте къде са? Чукай, хай, орате, ойса! А! Чакай! Ей, Величко, дай япончетата за едно кръгче и аз да изкарам някоя иена, бе. Добре, ама за малко. Да. Айде, каня ви на чайна церемония. Чай! Чай! Ти! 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 А, уча! Уча! Айде! Искам да знаеш, че ако майка ти продаде апартамента, ще е прата в старчески дом. Аз стига да е. Майка е млада. Охо, и къде да я пратя? На зелено училище ли? А, по-спокойно. Аз тук... Екскурзовод ли съм или какво съм аз тук? Тия пълци са големи бълъци. Ще ги поразведа малко насам натам и па! 1800 евро. Ще си върна борчовете, а на теб ще ти купя телевизор 40 инча. С плосък екран, а? О, само си за плосък екран, я се виж. Що бе? Моля ти се. Име? Арости е тая гейша. Да прави малко суши и муши. А? Хей! Първо си направи харакери. Пак ли харакири? Айде, здраве! Опа! Здраве! Капай! Сега внимание! Коктейл! Самурай! Коктейл! Сепуко! Сепуко! Старши! До ней, до на Василей! Да ги бе, старши. Завалейте, си мисля, че като дойдат в България, всичко им е позволено. Никът не може да носиш, мини ти и пи. Съм им сипва в устата, бе. Ами сега, къде ще спът? Къде, къде? В хотела, къде? Чакай, я дигам. Хотела. Те в хотела, аз в дома. Чакай, ей, че му стиши главата, бе. Йоши! Доборник! Йоши, дигай го. Ох, че! Айде! Айде към хотела! Хотел! Дани! Джакузи! Колко не е? Що не е? Московича хотел, да. Кой го хотел? Е, московичи, да, кое? Московича хотел, да. Индия е много хубаво, България, да си. Та ви не умойде то сте, ба. Никога, си ние ги бъде. Нали? Съм подарил. Кой дума?
え、なんか、ちょっと。ミスター What are you doing there? え、なに、車の下にいるの？うん、車の下にいる。Тулетната е втората врата в ляво. И ти правиш закуската. И една кита откъде те познава, бе? Оф, жена. А, това е бившата наемателка. Елате сега да ви покажа балкона. Бившата? Да, бившата. Изнася се още утре. Кога? Може и днес. Къде е теменуда? Изнесе ли се вече? А, браво на нея. Айде сега, елате на балкона да ви покажа. Какво? Интересувам от международните отношения, но програмата на японците продължава с пълна сила. Изворът на белоногата. Белоногата, минерал, hot water, very good. Минерал вода. Минерал. Ето, лечебна, this is лечебна кал от пот. Но и шиас. Много много. Шиас, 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 шиас. Поморие, лечебна кал, лечебна луга. Лечебна луга. О, skin is good, good. Ето, hello. Hello. ツアーガイド。ツアーガイド。Yoshi, Yoshi, where are you?Here is Pomorie. Pomorie, da, Luga. Luga. In Pomorie. Pomorie. Кога стигнахте чак до Pomorie, бе? Stay there. I'm coming. Аха, окей, окей, no problem. Айде сега да ви водя, видите. Да, водопадите. Водопадите. Айде, натам. Дани, си, Дани. Айде. Айде, през гората. This is nature. Коле, Георгий Димитров бил да е. Какво? Навънка ли гледат? Това? Мавзолей? No! No, мавзолей, бъш! This is a radiator. Радиатор. Радиейшн. Радиейшн Фукушима. Не бе, не радиация. Фукушима, но козлодуй, но. This is радиатор. Радиатор топло. Топло. С радиоотчет. Мелбо на кота. Мелбо да е. Мелбо. Мелбо. А, Нелбо. А, Нелбо, не. Тие са навсякъде, бе, Нелбо. Ами, айде, ела сега ви покажа туалетно казанче. Не, не. Дълго е кро. Ами, Боянски водопад. Ниагара, бе. Ниагара фол. Ниагара. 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 Най-ягара, бе. Най-ягара. Туалетно казанче. Айде, ела сега. Много красиво. Много. Рафтинг. Рафтинг. Паки да рот, паки. Чуки. Ага, вага. Заповядайте. Идвам! Здрасти, хазяйка! А, добър ден! Вие заогледа ли? Добър ден, да. Заповядайте, заповядайте. Тъкмо се събирам багажа. Елате да ви покажа банята. Майка му каза без апартамент да не се прибира днес. Ето. Ау! О, нещастен случай. На предния оглед се подхлъзна и си удари главата три пъти. Не, айде да си ходи. Това не е апартамент. Района не е комуникация. Чакай! Чакай! Елате. Как си, хазяйка? Маскара!
Няма да казваме на майката за тази леличка, нали? Няма. А, така. Ще купя и колело с дъвки. Ах, Таменушке, браво, моето момиче. Ей, чакайте! Така... Хайде да видим сега. Добре, се друга. Малко. Кибиците да не се обадят. Няма, страна. Пак тук пиеш. Опа, влиза стрелец номер едно на републиката. Как пък номер едно? А ти по-кротко с моята работничка да не я повредиш. Не е свикнала да работи с живи хора. Ама какво става? Да не има стрелба наоколо. Аз не съм на работа. Я, разкажи, разкажи, какво става сега. Ма ти май вече изобщо не подбираш, а? Ти нали подбираш? Бабиера продава апартамента. Моля. Това ще ти разказвам. Кажи, какво стана с Жоро? Няма да ти кажа. Пукни се. О, знаеш колко ме интересува, ма. О, добре, ще ти кажа. Като почнеш да настояваш, значи... Ела. С Жоро, значи, голяма романтика. Беше ми запалил свещи навсякъде. И точно в този момент се скапва бушона и стана тъмно като в кучигъс. Беше ми приготвил романтична вечеря. Бях нарязал там кашкавалчи с дърмичка, тюно и как си ма реда. По едно време най-неочаквано започна да ми рецитира Дебелянов. И знаеш кой викам? Ти знаеш ли как се отпушва сифон, ма? Разговаряхме. Помълчахме. Така, хубаво помълчахме. Изведнъж ме понесе на ръце към леглото. И викам. Аре, ма. Погледна ме право в очите. Естествено, обърнах се да не я гледам. И в този момент... Изведнъж ми налетя. И? Разляхме червеното вино. Е! 30 лева бутилката. Айде! Е! Изпуснах две серии и повторенията. Химена сигурно вече е родила. До утре трябва да го продам този апартамент. Не знам обаче защо никой не иска да купува. Заповядайте, разгледайте. А, не се притесняйте, това са бившите собственици. И за вас има място. Който се е нанесъл, не се е изнесъл. Голяма смъртност този апартамент. Благодаря си. Е, там е кухнята. Не, благодаря. Защо? Моля ви се. Виждане. Вижте тази лампа. Обърнете внимание. Да, ами лампа като лампа. А! Издържа 180 кг живо тепло. Предният наемател беше много търпелив, но с тези съседи... Ето, заповядайте. Това тук е спалнята. Да, не е лошо. А, не е лошо, ама само да ви предупредя, че съседите правят много орги. Къде? Ой. Горе? Не, тука. Идват уж за щипка сови и почват. Ужас. Вядайте. А, само внимавайте, къде стъпвате? Не се притеснявайте. Най-страшното е вечер, когато тези капани започнат да штракат, не се спи. Да. А, ето и това чехлъче. Ако видите хлеборка, не я жалите, удрайте я, веднага я удрайте. Заповядайте. Влезте. Ето тук е много хубаво, но стата е леко под наклона. Ох, се свиква. Да, като ви гледам сте влюбени, бързо ще свикнете. Това е банята, естествено има нужда малко от освежаване, ама... Тя има нужда от събаране. Ставам сутрин, работя. И по някое време... Събуждам се и пак работа. Труд. И направо главата ми планти огън. Старши. А, ето, гледай сега, какво ще стане. О, now, Bulgarian суши. Шест лева парчето.
6-1. 6-1. Да, така се оди. Ай! Яща бе, то тая година колко суши се да роди. Буе, буе! Айде бе! Дай! Суши, да. Суши! Суши, бе! Суши! България! Аааа, квас, квас, квас! А, чето мате. Ало? Хелло! Аху? Йоши! А, чудо дайте. Йоши, I'm in Pomorie. Where are you? Аааа, Pomorie じゃなくて何だったっけ? А, суши ресторан София. Суши ще ме да... Stay there! Мхм, окей. Hey! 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 Extra, extra. И какво? Колко пари им взе до сега? Еми, още не съм изнял и стотинка. Ах, как не се изненадвам! Как не се изненадвам! Ме, чакай малко, бе! Ти мен за какво мислиш? Не искаш да знаеш за какъв те мисля. Идиот така! Аз не си играя на дребно. Предлагам им туристически пакет. Утре им правим българска вечер, взимаме пакетната цена и шт, сме богати. Помириши, бе. Ако до утре нямам хладилник, само на японец ще ми станеш. И то след харакири. Величко! И телевизор! О, влизай, бе, джамбас! Браво, бе! Кво им даде? Суши? Не мога го разбера това сушито. Значи, ориз, овица с риба, по-скъп от сланина овита с вестник. А, бе, мода, бе. Бе, те японците, нали ги знае, се някоя джаджа ще измислят. Е, да, да, ма още не са измислили нещо, което българина не може да устроши. Я ми помогнете да ги завлечем до хотела, че ми се дръпнаха очите днес. Няма, няма какво да чакаме. Така, скъпи сте кооператори. Майко, скъпи сте кооператори. Дойде време да издигнем нашите взаимоотношения на България и Япония на едно по-високо ниво. Да! За Япония, като за Япония! Аз пак повтарям, това не са японци, това са камбоджанци. Дошли са тука да убиват. Ей, това е чудесно, аз съм за. Така ще ми отворят работа. Абе, защо ще те убиват, бе, Джамбазов? Аз, значи, една вечер, като бях на Камбоджа. Да, но в градска отпуска. Да. Значи, така се насмукахме, че 7 дни ми се губят. На 8-ия ден се събуждам и до мен е една гола камбоджанка. И подозирам, че това е дъщерята на Пол Пот. Затова е цялата тази история сега тук. Пол кой? Кой не се е събуждал до гола камбоджанка? Ти не се обаждай. Ти не си се събуждал до гола българка. Моля. Айде много да не знаеш, Джамбазов. Еми, твоята се облече да я виждам. Айде сега. Ти как ли иначе да я видиш? Полис. Полис, полис, биг полис. Ама не работи. Не работи. Работа не. Не. Работа не. Не работи. Не работи. 10 евро. Нани, мани, 10 евро. А, мате. А? Мате, мате. Абе, мате, пате. Давай. Мате. Абе, старши, това японци са просто род, бе. Бе, те една дума не знаят на български, бе. Ай, гледай. Ма трябва да им дадем някой урок. Защото гледай, жив японец в надежда. Ми това е като питано животно, пуснато в джунглата. Ще ги изядат, бе, Пепо. Сега, най-важната дума на български. Дреме ти. А? Дреме-ти! Дреме-ти! Браво, бе! Не, че се разбере, бе! А, така! Дреме-ти! Дреме-ти! Моля ви, вижте, японците утре си тръгват. Да. Така че, за да оставим в тях добри впечатления... И да си върнем хладилника. Кой? Нищо, нищо. Нищо, това си е мой дерт. Предлагам да организираме една прощална българска вечер с тях. Да! Хубава българска вечер. Руска салата и турски сериал. А, сериал?
Къде? Майко, стига бе! Стига бе! Втората по важност. На майна си Райна. На майна си е Райна. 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 Може и сло, ама Райна. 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 Пийте, пийте. Айде. 10 евро. На здраве. Пи, пи. На здраве. Его не си имя. Пампай, пампай, айде. Пампай, на здраве. Вижте сега, аз лично много държа всеки от нас да вземе дейно участие по забавляването на нашите гости от Япония. Ние в Камбоджа ги забавлявахме с тротил. Аз съм за. Не се съмнявам. Еношка, да имаш и знаме. Аз ще уши един шамар на тебе. Моля ви се, стига вече! Нали сте се обрали за друго? Като каза знаме, къде е Жорката? Пере знамето. Добре, чакайте малко. Стига вече, моля ви! Запазили сме механата при Пепо за 20 часа. Така ли? От кога той камезарник вече му викаме механа, бе? Всички са поканени. Всички. И дрес-кода е, народни носии. Ето е моята носия. Ето си е мой тазът с носия. Чакайте, има приятел в Филипп. Представете си, всички в народни носии. И японците къде са виждали народни носии? Мако е било това за тега. Има приятели в Филипп Кутен. Половата на четината и това е за тега се разбрахме. Значи се разбрахме. Разбрахме се. Народни песни и танци при блок 25! Величко! Дръпни се, че татърла и печатък му ще се вземат. Дръпни се! Пава ти, Пълчино! Не мога, не мога повече. Предавам се. Аз изобщо не знаех, че е дъщеря на Пол Пот. Дреме ти! Дреме ти, бе, Джамбас! Олекне ми. От 20 години сънувам кошмари. Няма да ми пиете очите, нали? Мой тап си пееш. Мой тапе! Я, Пепо, дай една бутилка ракия от мене! Не, не, не! Дай само чаша! Аз имам мое! Айде! Доси се! Айде! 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 Йоши, Боши, Гоши! Гоши, Роши! Айде! Do you like Bulgarian night? Yes! Very good! Мо, цунка! Айде, що бе, good! Давай тук сега сметка. Сметка. Александър Невски, крипта, тур, 1800 евро. 1800 евро. Плаща пари. No money. Как no money, бе? Къде има no money? Няма, няма. Чанта? Money in the taxi. Абе, такси, моля ви се, дайте парите сега. По 600 евро. Ще се върнете. 600 евро. Майка ти е прасе. Аз не съм прасе, бе. Леле, сега те убих. Мими, чакай. Леличко, чакай. Достига, дай 1800 евро. Браво, браво, отвърти жена си, бе. Чакай, спокойно. Мими, спокойно. Мими, тук, бе. Абе, къде ходите, бе, хора? Абе, три дена ви търся. Цяла България обикалям. Къде сте, бе? 5 звездни хотел сме ви намерили вие. Къде сте ми седнали тука, бе? Чакай, бе. Дължат пари? Да. Абе, човек, дължат пари. На майна си рай, на 5 звездни хотел съм ми намерил, дължат пари. 1800 евро. За какво 1800 евро? Еми, я да не пиене. Абе, я да не пиене. Хайде, ставай. Я да не пиене. Кой е ял? Айде. Айде. Чакай, бе.
Ставай. Какво чакай? Не може. Колега, моля се, де така. Абе, не, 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 така. Айде, айде. Благодарете на хората, чао. Бай, бай. Всичко хубаво. We love България. Точно така, браво, браво. Айде, довиждане, благодарим за вниманието. Всичко хубаво. Чао, чао. Чао. Айде, айде, айде. Е, тия на нас ни направиха на газаки. Иличко, два дни ядене, пиене. Какво? 300 лева, без ДДС-то. Писал съм ги на твоя сметка. Чакай, Мими! Мими, не! Добре, добре! 290, Мими! Пусти, Миличко! Чакай! Виж, кой е това, бе? Куриера го донесе. Това било за нас. Какво е това, бе? Някой ги изпраща, не знам. Кой е някой? Къде да знам кой? Ето, Дамбозе. Тук си го напиши. С благодарност за незабравимите дни в квартала на изгряващото слънце, приемете нашия скромен подарък за вашето семейство. Искрено ваши Куросава, Юшико и Тамико. Японците. Всичко добро и бабината ви трънкина. Да. Не стига, че не си платиха, сега ни се подиграват. Кой знае какво има в това пишо? Я се пази, че да не стане някаква беля. Каква беля? Айде, иде. Моя телевизор! Не е твой, моя! Абе, снимаме там, дете, моя телевизор! Снимаме телевизора!